Добре дошли. Добър вечер. Имахте в събота 8-ми поред конгрес, бяхте преизбран за лидер на тази организация. Прочетох на няколко места заглавия. Младите социалисти напуснаха БСП. БСМ напусна БСП. Всъщност, напуснахте ли нещо, което точно е вярно или невярно? Интерпретацията в заглавията не е детайлна, не е точна. Трябва да поясня, че Българска социалистическа младеж от самото си учредяване през 1994 година винаги е била самостоятелна организация, юридически самостоятелна организация. Но знаете, че всички ви приемат като младите на БСП, младежката организация. И това е напълно естествено, тъй като БСМ бе създадена от БСП и на базата на взаимно споразумение БСМ се явяваше официалната младежка организация на Българска социалистическа партия. Но протече един дълъг процес, 4-5 години, който завърши с решение на 47-я конгрес на БСП, по силата на което в новия устав бе записано, че от тук насетне БСП ще си гради нова младежка организация, вътрешно-партийна, с задължително членство за младите хора до 35 годишна възраст в нея и, разбира се, подчинена на устава и иерархията на партията. И вие на вашия конгрес какво отговорите? След като вие не искате и ние вече не ви искаме? Не толкова ясно, както прозвуча от вашите уста, но е нормално. Първо искам да кажа, че Българска социалистическа младеж не приема тази философия на изграждане на младежки структури, каквато е заложена в новия устав на БСП. Новия устав на БСП тласка партията към централизъм и това е едно от неговите проявления. Няма такава практика в европейската левица, или поне ако има, тя е в рамките на изключенията, които потвърждават правилото, младите хора да бъдат вкарвани вътре в партията и да бъдат подчинявани на логиката на вътрешно-партийните отношения. Това пречи на младите хора да се изявяват, пречи им да формулират политики. Това превръща една младежка структура в златен кафес за младите хора в политиката. Къде се разделихте в настояването да бъдете членове и на БСП, всеки един от вас? Там ли се разделихте? Разделихме се изобщо в разбирането, че младежката организация на партията трябва да бъде градена едва ли не наново и да бъде градена вътре в партията по неясни за нас причини. Не видяхме в това нещо политическа логика, не видяхме в това нещо воля за някаква полезност за развитието на левицата. И в този смисъл БСМ остана извън този процес, смисъл БСМ не пожела да стане част от този процес. И другото, което трябва да дам като пояснение, в момента в БСМ могат да, тъй като е външна организация, в момента в БСМ могат да членуват и винаги е било така, както партийни членове, така и хора, които не са членове на БСП. И това е богатството на БСМ. Всъщност хората, които са членове на БСП и на БСМ едновременно, те продължават да си участват в партията и ще си участват. Вие лично член сте на БСП? Да, но няма да участвам в процеса на градеж на нова младежка организация. Мисля, че БСП имаше и все още има с какво да се гордее в младежкия си сектор и с лека ръка партията се отметна от младото си европейско лице. Защо се прави това? Имате ли обяснение за това? Разумно обяснение нямам. Разумно обяснение нямам. Обяснението, което мога неформално да си дам и да ми звучи по някакъв начин приемливо, е, че определени партийни среди имат нужда от по-сериозен контрол върху механизмите за управление на партията, върху обектите и субектите, които влияят на развитието на БСП. И тези среди не намериха през годините начин да подчинят на волята си БСМ, да я вкарат в коловози. БСМ винаги сама е градила кадрите си, сама ги е лансирала. Никога не сме позволявали някой от партията да кадрува, винаги сме парирали тези определени среди, но тези, които имат ресурси и властта да го направят, са тези, които са в управлението, вероятно, на партията. Да, разбира се. Добре, кои? Кой и защо?
Пак ви казвам, разумно обяснение на въпроса защо аз не мога да дам отговор. Няма да е тайна в тази връзка, ако спомена имената на мои другари като Ивелин Николов, Антон Кутев, защо не и на Кирил Добрев, който също в момента всъщност отговаря за развитието на младежкия сектор и ще гради новата младежка организация. Както знаем, Кирил Добрев организира ни много зрелищни мероприятия, примерно сайтът RedFan.bg и много други срещи. Това е популярното лице на младежката политика на БСП през последните години. Бихме желали то да бъде изпълнено с повече политическо съдържание. И това са едни от нещата, които ни притесняват. Че младите хора се използват по един показен, шоуменски начин, без да им се дава реалната възможност, а не показната възможност да правят политика и да я отстояват вътре в партията и в обществото. С подчиняването на младите хора на вътрешно-партийни иерархични зависимости, това нещо не може да се постигне. До тук разбрах, че имате противоречие по устав, както се казва, процедурни. А принципни различия имате ли с БСП? Принципни политически различия? Бих казал да, но истината е, че през годините много от политиките на БСМ са доказвали своята стойност във времето. Времето е показвало, че те са били правилни. Партията под натиск, обществен или вътрешен, рано или късно е стигала до тези политики. Мога да дам в това отношение пример с призива ни през 2004 година за необходимостта от политическа реформа в обществото, за публично финансиране на партиите, за проблемите свързани с капсулираната избирателна система и така нататък, и така нататък. Неща, които тогава звучаха много еретично в рамките на БСП. Днес политиците на БСП говорят за тези неща. Същия пример мога да... Само говорят, май. Само говорят. Няма време до изборите вече да се пристъпи към някакво действие, което е изключително жалко. Това говорене е по-добре да не се състоява, защото той изхабява темите. Кой според вас управлява БСП? Чие мнение, чия воля натежава, когато трябва да бъдат взимани важни политически решения? Мисля, че на председателя на партията и на близките му хора. Това е отговор по устав отново. Така пише в устава. Мисля, че в момента основна тежест при формулирането на партийните решения има председателя на партията. Не е ли нормално така да бъде? Нормално е, просто ме питате кой в момента взима решенията. Вие сте регистрирани, не сте по закона за политическите партии? Не. БСМ е сдружение с нестопанска цел. Добре, идват избори. Какво правите? За кого ще работите на изборите? Мнозина от членовете на БСМ са членове на БСП. Тук искам още една вметка да направя, че тези проблеми, за които остана дума до момента, бяха като че ли проблеми на централно ниво, проблеми на ниво Позитано 20. Могат да бъдат дадени много примери за това как местните структури на БСМ по страната взаимодействат чудесно с местните структури на БСП. И в този смисъл на предстоящите избори много, повечето, огромната част от хората в БСМ по една или друга форма ще бъдат ангажирани, предполагам, в кампанията на БСП. Тепърва ще се събере новоизбраният национален съвет на БСМ и ще изчистим ясно нашето отношение към европейските и парламентарните избори. Лично вие с достатъчно убеденост ли ще го направите това? Кое? Да участвате в предизборната кампания. Аз ще го направя с достатъчна степен на убеденост, тъй като аз съм силно политически ангажиран човек и не мога да си представя аз или организацията, която представлявам, да не се включи в изборите. Ще помислим за формата, под която да се включи в изборите. Защото БСМ трябва да подкрепя политики. Ще формулираме своите политики, голяма част от тях са формулирани,
ще видим какво ни се предлага от другата страна, като политики. Веднага искам да направя оговорката, че тук някакви постове и така нататък не представляват интерес. И на тази база ще преценим до каква степен и с кого ще работим. БСП не е 100%. Политика. Има политики, които в момента са сирачета на политическия терен на лявото и ще им търсиме мястото. Благодаря ви, господин Георги Николов, председател на Българска социалистическа младеж, с отговори на въпроса защо пътищата на БСМ и БСП се разделиха. Продължаваме след малко.